В 10 000 крачки гостуваме на село Паталеница. От музейната сбирка на селото разбираме, че тук има три православни храма. Ще ви покажем най-стария от тях – църквата Свети Димитър. Музейната сбирка разказва за историята и бита на селото, което се намира на 15 км от Пазарджик, в подножието на родопския рид Къркария. Тук могат да се видят и ценни реликви, намерени в храма Свети Димитър. Ключът за средновековната църква е поверен на Ани Арнолдова от местното читалище. Тя посреща посетителите и разказва прелюбопитната история на този храм. Църквата Свети Димитър е строена в края на 11-ти и началото на 12-ти век. Самата църква се е намирала насред нищо на едни голи поляни. Самото село Паталеница е намирало на 2 км и половина в горната част, почти в Балкан. В средата на 14 век хората, разбирайки, че турците стигат близо до Белово, решават, че трябва да я спасат и започват да я затрупват. Според някои от легендите, както е бил селския събор, кмета ги повежда насам с хорото, за да могат да започват да я затрупват. Майките оставали децата пищейки, за да могат те да носят пръст с престилките да помагат на мъжете. Открита е векове по-късно. Откривате през 1861 година. Едната легенда гласи, че пастир се качва на могилата да си връзва магарето, понеже имало дивораздяща череша. Тръгвайки към дървото, се препъва в метален предмет, разравя, открива кръста на купола. Връща се в селото и казва за това, което е намерил, и тогава се сещат за легендата с заровената църква. Според другата легенда, след веденонощия силна буря пада дивораздяща череша и заева огромна яма горе в купола. Спускат двама мъже с факли, като предполагат, че е пресъхнал кладенец, но открива църквата с всичките й красоти. А тя не е имала празно местенце. Абсолютно цялата е била изографисана и най-вече консервирана. Най-любопитното е, че самата църква 500 години е била под земя, за да може да бъде спасена. Другото име, с което е известна църквата, е Света Куртулещица. Че един вид се е куртулисала, спасила се, починала си от набезите на турците. 1871 година църквата си взема името Свети Димитър и става действаща. 1911 година, не знайно защо, решават, че трябва да замажа стените с допълнителен своя разтвор, като скриват автентичните стенописи, даже на места са къртили от тях, за да има по-добра спойка между двата материала. Църквата е била действаща до 1956 година, когато я обявява за архитектурен паметник на културата с национално значение. Тогава протичат археологически разкопки, намират останки на по-стара църква, като се предполага, че е била Свети Пантелеймон. А двете църкви са строени върху светилище, от което светилище има вградени мраморни плочи в основите на църквата. През 60-те години някои от стенописите са замазани с варова мазилка и блажна боя. При сваляне на горния слой се разкриват автентичните стенописи, които са наистина впечатляващи. Малки фрагменти са оцелели до днес – около 80 сцени и фигури. Това са автентичните стенописи, които са датирани в края на 12-ти и началото на 13-ти век. От ляво на алтарната част виждаме лика на Богородица с младенеца, който не успяха да го възстановят. От дясна страна на алтара е Свети Димитър, който е изографисан като воин, седнал на трон, а не както сме свикнали да го виждаме върху кафявия кон. Отгоре над алтара има останки от 12-те апостола. Сцената е била Възкресение Христово. От двете страни може да видите по три образа на апостолите. Може да видите образа на Свети Георги и над него лика на неизвестен светец, въпреки че е с доста така царствена одежда. Много от посетителите през годините смятат и предполагат, че е някой от владетелите по това време. До образа на Свети Георги се предполага, че е изрисувана Света Петка. Около алтара може да се видят образа на Свети Антони и Възкресението на Лазар. Малко е останало от сцената Преображение. 1971 година църквата е обявена за художествен паметник на културата. И от тогава започват реставрации на стенописите.
Изследователите не са едини за времето на построяването на църквата. Едни я датират към края на 11-ти, началото на 12-ти век, други към 13-14-ти век. Реално информацията, която е събрана за самата църква, е от спомените на по-възрастните хора в селото, от разказите на тяхните баби и дядовци. Даже втората легенда е по спомени на една доста възрастна жена, която е разказвала на внука си, че като е паднала черешата и открили, че е църква, започнали вечер по тъмно да идват хората да я разравят, за да не се набиват на очите на турците. Реално това нещо се е случило по времето, когато кмет на селото е бил чурбаджи Петър Гагов. Даже на една от стените преди години е намерен надпис Петър 1864 година. Има предположение, че църквата е построена от дука на Филипопол, Григорий Куркуа и е свързана с Бъткунската крепост. При отравянето на църквата пред олтара е намерена каменна плоча с надпис аз Григорий Куркуа, дук Пловдивски сътвори 1090. Едното предположение, че плочата се е намирала тук, другото предположение, че от някъде е донесена тук за съхранение. Плочата се намира в археологическия музей в София. Днес църквата е определена за един от най-значимите средновековни паметници на културата в България. Църквата е кръстокуполна. Самия градеж на църквата е с камък, бигур и тухла. Може да се види с просто око, кое си автентичният градеж и кое е новонаправено. В автентичната мазилка има сложени кермити. След отравяне на църквата до едно положение се прави първото удължение нагоре за женска част. Реално тогава централният ход е на мястото на прозореца, който е в момента и е бил с размерите на прозореца. Моята баба ми е казала, че някога идвала на служба и че е трябвало да се свие, за да може да влезе през портата на църквата. За църквата на доброволни начала се грижат хората от читалището в Паталеница. Отваря се за посещение след предварителна заявка. През годините има хора, които се връщат многократно. Тяхното обяснение е, че самата църква ги кара да се връщат отново. Има хора, които влизайки тук не искат да си тръгват. Имах случай преди години едно момче, което стоя вътре и накрая каза, бе, моля ви се, затворете ме отвънка на двора, искам да си стоя тук, но добре се чувствам. В църквата понякога се изнасят концерти, а миналото лято актьорите от Шекспировата театрална школа Петровден използват храма за естествен декор на своето представление.